Затуй, че в този свят студен изгря като зорница ти, затуй, че нов и съвършен, възвишен идеал блести, пред нас, пред жадният ни взор, за светлият широк простор, от теб за нас с любов донесен, поклон, Спасителю небесен. Затуй, че в света сега е лесен пътя ни с теб, макар да има скръб, тъга. Затуй, че вятърът свиреп опитва се да ни събори, но имаме една опора, която с мощ ни укрепява. Спасителю, на тебе слава. Затуй, че всичко ни прощаваш, че ти си наш добър баща, че никога не ни оставяш ни през деня, ни през нощта. Затуй, че ти си ни водител и наш велик, могъщ хранител. Затуй, че ти се в плът роди, благословен Спасителю бъди.